Уважаеми дами, заповядайте в нашия медицински център да извършим една висококачествена мамография, високоинформативна мамография, като целта ни е следната. Моля ви да ходите регулярно на прегледи, за да намираме карцинома на гърдата в ранен етап. Първи стадий е напълно лечим, първи стадий приключва терапията в рамките на 3 месеца, след което пациентката се връща към своя абсолютно нормален начин на живот. Имаме така наречения Breast Unit, т.е. имаме комплексно обслужване на пациентите с диагностика рак на гърдата в УМБАЛ Царица Йоанна, за което стоят отделение по лъчетерапия, отделение по химиотерапия, хормонотерапия. Всички тези колеги събрани заедно с екипа на професор Седлоев като оператори, имаме възможност да ви дадем една високо качествена медицинска услуга в ранен етап.